Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили на нашата електронна поща. Започвам с въпрос на Павел Богданов. Въпрос, който касае структурата на поставяне на автомобилите в условия на закрит парк и защо в крайна сметка се забранява на екипите да правят някакви промени по тях, както беше по време на уикенда във Великобритания, когато след квалификационното състезание нямаше как екипите да променят каквото и да било по настройките на автомобилите. Нали, Формула 1 е най-високо технологичния спорт. Не е ли по-добре да се даде шанс на пилотите и на инженерите да настроят колите оптимално за самото състезание? Да, този въпрос е много широк от гледна точка на общата структура, на начина на работа на отборите във Формула 1. Дали да им се даде пълна свобода в това да направят за всяка една сесия различни настройки на автомобила. На времето всичко това беше възможно, можеше да се използват и специални квалификационни гуми. След това в неделя имаше един warm-up, едно 30-минутно подготвително действие, в което всеки един от отборите действително настройваше колата си оптимално за самото състезание, което обикновено беше на обед или в ранния следобед. Сега идеята за това автомобилите да влизат в закрит парк, независимо дали както на Силверстоун специалния уикенд беше с начало на закрития парк още в петък, когато започна квалификацията или предквалификацията, след това колите не можеше да се променят в съботната свободна тренировка, след това в квалификационното състезание и вече когато самото състезание започне, автомобилите трябва да са със същата конфигурация. Идеята на тази рестрикция в работата на отборите е свързана от една страна с ограниченията на бюджетите. На това да не се хвърлят прекомерно много пари, да се изравняват по някакъв начин силите. Защото големите отбори, ако всичко бъде свободно, ще бъдат още по-силни и дистанцията между тях и отборите в средата или тези в дъното ще стане още по-голяма. И затова преди, мисля, че вече 20-тина години и повече бяха въведени именно тези рестрикции за участие на колата с едни и същи настройки в квалификацията и в състезанието. Сега при новия формат това време е разширено, като от друга страна пилотите са поставени в малко по-сложни условия да карат коли с различно количество гориво в резервуара, с едни и същи настройки в събота и след това с много голямо количество гориво в неделя, т.е. да се адаптират и да показват някакви качества към това как умеят да управляват кола с различните типове гуми за конкретния уикенд при приблизително някакви осреднени стойности на оптималния начин на работа. Ако се остави всичко да бъде абсолютно свободно в избора на настройки, да, това ще е Формула 1 в по-голяма степен със сигурност, но ще стане още по-скъпо и може би наистина дистанцията между най-големите и останалите ще стане по-голямата. Това е презумпцията в въвеждането на тези правила за закрит парк, защото на времето беше позволено да се сменят двигатели, да се сменят цели компоненти в различна спецификация спрямо това, което се използва в събота. Аз никой няма да забравя едно посещение във Франция. Може би преди 20-тина години на френската Гран-при бяхме гости на West McLaren Mercedes тогава и Mercedes ни поканиха в специалния камион, който беше само с двигатели. Вътре имаше 20 чисто нови двигатели, които те можеха да слагат в една тренировка, в друга тренировка с различни характеристики, но представете си срещу тях Джордан с 4 мотора за целия уикенд. Така че това е цялата идея. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.